Da vzema kepa, se prebiješ ako skočiš. Не пропускайте нито секунда от това видео, защото след малко... Анбоксваме 100 кг към. 100 кг към. Гледай. Здравейте, твичери! Днес ще правим най-големия анбоксинг. Ще анбоксваме 100 кг към. 100 кг към. Имаме макари, въобще имаме хиляди работи тук, които ще анбокснем и ще ви покажем и на вас. Чакаме и Аделин, но както винаги срещата ни беше в 8:30, а сега е 9:10 и него още го няма. Той се спазва работното време, човек. Ето го бе, ето го момчето бе. Боксинка, макът нема баници Киофейда. Как сте? Първия рибарски подкаст анбоксинг. Почваме с лайта, обаче почваме с въдиците. Пей, че ти бутна хвет. Първата кутия за анбоксване. Никога ареала не трябва да се реже, другото, което е, мен ми е любопитно тази другата, дето дойде. Аватар. О, Аватар, аз го гледах отдавна това Аватар. Не е за теб, обаче. Много ли е лайт? Ето нататък. Просто не е за теб, не знам ли е много лайт. Ще забия, какво ти стане? Да, бе. Бъди пръста, бъди пръста! Не си твой, бе, забивай! На Аделин му е много любопитно Аватара, защото него не го е виждала. Той още вчера, докато тръгнахме, докато разтоварахме буса на втория кашон, анбоксна и взе три въдици и отиде на реката. Направих се, че кашона е ударен да го видя вътре какво има. Да, вика, ударен е да го провериме, я да видя какво има и отнесе три въдици за тест. Ето така. Котио! Добре, момци, ние сме правили анбоксинг на Nord Stream въдици и преди. Да, видим първо тази въдица. Това е една брутална въдичка, Ареал. Ареала е една брутална въдица. Може би това е въдицата, с която всъщност станаха известни толкова много Nord Stream. Сега ще ви покажа въдицата. Аз, както каза мишката, я тествах и въдицата е брутална. Каза, какво е? Огостински пастърви. Водачи на едно кръче. Въдицата е брутална. Забележете. Шарпшутър. Е, това ли е този модел, дето ти толкова фалеше, Вадалински, дето го фалят руснаците? Да, и чакам да видя и по-лайт нещата, но този е брутален. Направо, за разлика от много въдици, това работи цялата бланка. Не е толкова бърз, колкото са другите. Но за сметка на това, може би заради това е и снайпери, защото мята доста точно и много равномерно разпределя натоварването цялата бланка. Брутал. Де факто, то това има бестселъра на тези. Това са известни по целия свят Nord Stream. Еми Ареала е, да. Ареала общо взето е емблематичен спининг. Удари ми една пастърва. Помислих, че съм закачил камък. Смисъл, така ме удари и аз чак тръснах да се откачи. Мислих, че е камък, като се оказа една педя пастървич. Обаче е само една. Взехме я да видим за какво става въпрос и... По-точно Аделин я искаше тази. Давайте следващо. Но Мишо ми я продаде преди да съм я пипнал. Какво правиш? Аз искам да отворя. Тонката си я харес. Това го чакам от доста време, хора. Абе, гледай, Васко се е облекал като с такова, в тон с тралтистите. Да, бе, той е знал сигурно. Това го чакам хора да го видя от месеци, от както разбрахме, че работим с Nord Stream. Това беше въдичката, която я гледахме на сайта с Мишо и викаме, това е за Ерия. Не пропускайте нито секунда от това видео, защото след малко анбоксваме 30 кила примамки. 30 кила примамки, хора. Всякакви видове примамки. Вече не се броят на бройка на кила, брат. Значи сериозна работа. Скоро и магазина ще е в декри. Няма да се брати. Това е красива. Това ти красотата, гледайте за какво става дома, виж. Страшна въдичка. Даже надписа забележи тук как е. Все едно е писано с пастелче в детската градина, много е яко бяло. Да, жестоко. Виж как е такъв, ама не, шрифта е просто. 198 см, 5 до, от 0,5 до 4. Мене ме грабват поне правя въдици, да, ме грабва много е конеца, е брутален. Черно-червен, нали? Брутален. Това, и това е жестока дръжка, леко. Дръжката е брутална, между другото аз вчера, както казах, тествах, направо е... Да, ти и тая отмъхна помежду. Да, това е с двойния. Ние се съделим, казахме още отдавна публично в хорума, че ще вземем една така. Всеки, защото това е водичка, която трябва да притежаваме. Забележи, тук е с заключващи сте, а веднъж тук се върти, веднъж втория път. Той е с двоен. Това метално ли е? Метално. Метално е, човек. Метално. Просто жестоко. Аверине, ти нещо да кажеш за строя? Ами строя си е типично пастървов. Тя...
сиерия, въдица. Интерес истията, дори в бързата вода се справя с малки примамки, мятък силикони и разни клатушки и въртелещици и ги държи перфектно. С воблери няма стане, тя ще е мека не, за воблери. Значи тя е до 4 грама въдица, в течение ще увисне, в по-спокойна вода с малки воблерчета няма да има проблеми в миналчета с малко съпротивление. Но си е за платени американки. И малки рекички за малки реки също, за балканки е страхотна, да. Страхотна въдичка. Да, доста е мекичка. Общо взето някой иска си направи кеф максимално за риболов на пастърва, това е въдицата. Няма да се откачи нито една пастърва, толкова е мека. Да, да бе, тя е такъв тип макарон. Тя хем е стегната на тръскане, така, защото бързо успокоява, хем е достатъчно да. Мека и параболична. Това според мен ще е перфе. За... Платени, дайте, монци, дайте, анбоксваме другите. Вишо не издържа да види штукарски. Не, бе, штукарски сме гледали, бе. Аз искам при мамките да анбокснем, брат. Това е... Кво е това? Аре, това ще го анбоксваме. Това ми, не мия ли е път, не го ли гледахме? Имахме до 4 грама, бе. Имахме само до 10-12 грама. Да, верно. Никой за Клето Айтър не хареса 10 грама. Както беше написал Ваню, това ми е лай штукарската... Кутия, и аз му написах, че никой лайтър няма штукарска кутия. А това какво е, бе? Пак с... Я, това е с титаниеви водачи. Чак сега, не пипай, това мога да е моята въдица, по-леко. Не пипай! Добре, бе, добре. Аз много благодаря, това няма да го примираме в пешона, мерси. Ти си го, ти си го заплюли, бе? Това си го заплюли. Заля си го с кафе. Аз си го из... Това е по-хубо от баница, бе. Какво е това, бе, брат? Ареал Ню. Абе, до 4 грама. Мега стегната и хубава. Въдичка. Какво бе, тая хареса ли ти? Брутална. Я, как я тестваш, бе, братле? Какво опираш значи, само по тавани и по такова? Аз си опирам, защото така си... То е условно, нали? Но като си опирал стотици въдици, горе-долу строя гледам, тази въдица работи целия, цялата дължина ще работи при натоварване. Доста стегната за 4 грама въдичка, според мен ще твичва перфектно воблери. Изобщо най-вероятно... Та е твоята. Та е моята въдица. Но първо ще видя другата. Добре. Ареала го гледахме и предишния клип, хора. То кой го отнесе? Някакъв пич го отнесе. Да. Някакъв пич си го купи. Оказа се, отиде на риболов с Чичо си и се оказа, че Чичо му има същия. Не същия ми ареала, предишния, който си го е купил преди 10-15 години в Русия. Единствените двама с ареал в България. Добре, давай прибирай. В моите кола или? Аделин си мисля, че тролцата ще е една идея по-твърд, да може да си я ползва за универсалка, но то си ерия въдица. И нарочно го събудих с аватара, му казах, ей, тая е твоята. И той не е спал. Ма, не е спал. Гледам за късняш час и нещо. Спал си е добре. Него такива работи не мога да го... За баници минах, нищо, че закъснях с половин час. Имаме провокатор. Аз на Монтана лових с 3.14, да. Имам около 10 излета с него. И един приятел ме помоли и му го продадох. А не исках да се разделям с него. И си купих пак 3.14, но този път взехме и 2.10. Батко, ела тука, бе. Това е буц. Леле, каква е? Брутална риба. Това изкочи на брега. Втора риба за 3 минути. И с тази риба завършваме, не с предишната удара. Шипнете, абонирай се заради тази риба. С красота. Оу. Това се сцепи от скоци. 10 скока. Планшот. Право с мазваци вода. А то 3.14 ще ви покажа във видеото как мята примамка само силикон с кука. И я мята от единия край на другия край на реката на Огоста. Представете си какво може да прави 2.10-ката, щом 3.14-ката усеща грамче глава. Това ще е нещо универсално, но аз не искам 2.10, аз искам 3.14. Съм мега доволен от тази въдица. Метнах силиконче без утежнение, като си мислех, че ще го плювна пред мене. Тя го прати горе на конци. Ето сега ще ви демонстрирам с някоя силиконче. 3.14, 2.10-ката за лайтъри ще е супер, но за не лайтъри като мене. Тази въдица е брутална. Гледайте сега къде ще метна с този силикон. Без много да го силя. Виждате къде цопна на другия край. На другия бряг, а това е, не дам колко е силикончето, грамче просто, без отежнение. Няма такова, е 3.14, представете си какво прави с приманки, които са от 1 грам. Уникално прачле, само карабинка и силикончи. Правим пак същия каст. Леле, мята като бухарка.
Аз искам 3-14 и нарочно си взех по-дълъг, за да мога да изтичам и с нимфи с него. Не бе, провокатора е без коментар, аз съм го тествал 15-20 пъти. Върха е мек и надолу втвърдява доста бърза въдица. Руснаците обичат такива бързи въдици, защото там и щуки много често и мудрят и имат пауър да подсекат рибата и да я борят. Това ти казвам, брат. Беше супер чувствителен връх, усеща приманките и като хванеш риба 50-60 см си я сборва без проблем. Тая е поне 3-14, тая е 2-10, сигурно ще още по-добре за лайтерите, обаче аз си взимам другата. Май някаква риба оцеляла във вира и се е завъртяла огромна. А дали не отиде да си вземе въдицата? Стаяхме магазина отворен. Сега ще видим дали ще мога да я хванем. Наистина голямо прасе се беше завъртяло. И е излезнало, нямам си идея откъде и как. Чай да изпреваря, дали да метна първи той по шия проба на силикон. Брат, аз си мислих, че всички риби са хванати, чая, че тя се прибия. Аделине! Ела бе, брат! Внимавай, че се пребиеш. Вземи телефона, че ни сърва. Вземи се, то снима. Чакай, че аз ще е, брат. Не, какво става? Дай, какво огромно бута, брат. Взема кепа. Не знам. Баси рибата, брат. Това не е от нашите малки пискалчета, обаче гледай как. Чай, ще трябва скочи от другата страна. Да взема кепа. Се пребиеш, ако скочиш. Се подхлъзваш ти обаче. Абе, аз после една падна ми телефона, е тук вода, а това часон. Е, ба си буцата, брат. Може ли да не трябва толкова за месец? Не знам. Може. И даде говна постоянно. Ти камерата ли си? Да, ама не... Нямам батерия, нямам що. Ах, ще учвиш. Те, не ни оберат магазин. Това е за групата Street Fishing. Е, това е за групата Street Fishing. Стига, бе. И двамата се чудехме с Аделин, това риба ли е, не е ли риба. Обаче се оказа зверуга, защото ни стори много голямо. Съм през цялото време си седял е там в бързото. Защото ти си мятал тук ли? И сега ти да излезнала се храни. Сега заради водата, че се е дигнала и се... Да, тя първия път ми чугна. Ай, качи се едната кука. Нищо. Обаче провокатор ще ти върте. Бех забрал какво? Кеф. Се откачи. Ти донеса ли кепа, бе? Ще се пребие. Не, брат. Те штракна. Огромна е. Добре. Аделин като чу, че викам за помощ, че рибата е голяма и се подхлъзна на майното, за да дойде да види какво става. И да, се опитах да снимам като никога за мене. Значи една риба оцелява във вира и се е хранила и излезнала точно сега, когато е валяла и е била мътна водата, обаче е станала в двойна, тройна на тия къде пуснахме, а? А, е тук има Twitch Fishing кафе помежду другото вече. Само, че машината не я ползвам. Като класически лайтър. Да, да, тази ще ви покажа, има я на видео. Дайте се нещо. Аз искам това да видя, защото ми е любопитно. Нибълчето до 6 грама. Това е една бюджетна въдица, която много ме изуми в по-голямата акция. Вярвам, че това ще е още по-яко за лайт. Е, това е кокила, май хубаво стегнат. Това е лайт за штуки, а? Не, между другото е много приятен стегнат. Стегната въдица. Интереси си от аз с по-голямата акция, тук в рекичката един ден подметнах и направо вибрираше звънеш с някаква примамка, не помня какво беше. Това е ултра лайт сервис. Това е бюджетно? Да, бюджетно е доста добре пипнато. В смисъл балансирано, изпълнено, красиво. Значи ще взимаме от тия нивълчета. Еми нивълчето е един добър вариант. И да робим следващото. Имаме още траутисти. Артефакта няма какво да го гледаме, брат. Артефакта сме го гледали, ловили сме с него, показвали сме го. Е, това е нещо, дето не съм го виждал. Freestyle S ли бе? Freestyle S. Отваряй, това пак ще е от бюджетните. Аз ги познавам по калуфа, брато. Е, ми че то, на визия не е лошо. Да, и мене ме изкефи, аз затова го... Ти не искаш ли да го поръчваме него, братле? Е, ми не, ама, защото бюджетните, аз не обичам да продавам ефтини неща. Ама ми зато виж къде съм набили лого чак на върха. Той е скъпчия. На върха на първата част. Показва добра въдица, защото е стегната, брат. Тя и не е стегната. Не. Еми не, добре си е. Тя сега ви не мога очаквате яко, но е доста... Сега със сигурно за повече пари има и по-хубави, но... А, тая нещо средно между тия, дето гледахме. Хем макаронец, хем таком. Това е фристайлка. Версалка ще е добре 3.15. Като бюджетен провокатор. Добър бюджетен вариант. Далеч от провокатор, но добър вариант. Едно 5 грам. Да, Аделински. Или тая въдица, или другата ще ми е следващата въдица. Чекай да га видим. Личи си, че е висок клас въдица.
приятна. Genesis Concept. Малко по-дълга е, 6. Да, тесни ли издели Аделинк? Пак работи цялата бланка, общо взето много звън, като чукнеш направо звъни в пръст. Я да ви, да ви. Ама не е ли гоча на това? Я, бат, баса, я фани дръжката да усетиш нещо. Я. Да, усеща се как търкаш отпред, човече. Направо ти казвам, че усещам в лаката. Сериозно, така го предавам. Да, аз като пипна по другото рамо се. Да, даже прекалено твърдо ти идва на тебе. Ами не, хубава е, аз още така съм раздвоен коя от двете ми хареса повече, но е бруталната въдица. Тази според мен е с толковия карбон. Та е по-бюджетна, защото водачите не са, обаче гледай братле. Не е гаранция, той на бифириоста водачите не са, Фуджима една камара пари. А гледай тук какво става. Мене лично е тази за лайт ми харесва, аз при следващия внос си взимам една така скил и скил. Не бе, много е красива бе. Е, това много ме кефи за вършата час. Дивите очи! Се справиш, само гираш се. Вярваме в тебе. Давай хешона за много време. Аз си бе, леко, леко. Вятваме клатушките. Дай разгледаме малко. Да, разгледаме малко клатушки. Пичове, взели сме 1000 клатушки. Скио е тия, братле. Мартин, много яки цветове. УВ цветове са всичките. Има Морган. Феликс има. Ето го и е тоя Морган, е тоя цвят е много хубав. Тия ще играят, братле. Е, то, това е по земята, няма проблеми. Е, това е, като има, има. Да, това е яко също. Кой? То, а от другата страна какъв е? Друга страна розов. Мега яка. Другата страна. Това ли ти хареса на те? Това е едното, дето ми хареса. А, другото... черно с розово ли? Мене ме кефи Тръмп, руски блесници и кръстили на... Чакай да видим отзад какви са. На най-неуспешния президент. Как ще е най-успешния? Най-успешният президент. Аз ще ги пукам с Тръмп. А тая форма би трябвало да играе доста добре. Ще играе доста добре и на бавна, и на бърза проводка. Я, какво си хареса ти? Моргана. Морганчето, Морганчето отзад, отзад е розов. Розов. Отзад е смъртоносно розов. Гледай, това има някаква клатушка във формата на риба. То не е клатушка това, бе. Това е цикада, бе. Цикада. Цикада ли е? Томас. Кръстена в Южен парк на Томас. Томас. Кръстена. Не знам дали ще работи за пастърва, ама шон са го направили. Е, не, има много яки цветове. Е, това момче ще работи. Ау! Милки. Милки, а отзад е... Отзад е зелено. Отзад е зелено. Феликс е ли? Да, бе. Феликс ще е много яко. Добре. После ще си пускобем малко за тесто. А това какво е? Я гледайте с идиот сърче. Не бе, това си е Nord Stream, бе, брат. Това е на Nord Stream логото. А немото какво ще е отзад. Обаче всичко е УВ, брат. Видиш ли го Феликс? Феликс ще е много яко. Това си такива оригинални цветове, дето някъде... Е, а, има си логото отзад. Е, го по-големия Феликс. Да. Феликс ще ги пори. Би трябвало, я да видя. Това отзад е златист. Мене Моргана ме кефи много. Къде? Моргана ли? Да, Моргана. Аз залагам на Феликс. Да, Моргана верно е добър. Ето, Морган направо ще прибива. Така като не знаеш какво слоиш и го слагаш то, що има всички цветове. Не знаеш и какво слагаш и какво слагаш и какво слагаш. Ето, това е цветове, брат. Гледай го, Феликс. И отзад е розово, май. Това е бат идиот. Е, не, това ще да. Пастърви, бегайте. И цветове, които ги има само в даден грамаж, примерно, от Морган има в, примерно, в 2.4 има само този цвят, го има на 2.4. Да. В 2.6, примерно, има цвят, дето го няма. Ето сега, примерно, виждам, ето на 1.7 е същото, само че обратно. Това е розово и няма тук искаш да кажеш, че ревърсва цветовете на различните грамажи. Има, сменят цвят. Нали, това го видях в сайта, не знам дали е 100%. А дали им превежда блеснитета? Той го да мога да някой ден да ги прочетете. Чери да какво падна тук? Не ще падна за мен, аз не явно не е за масата. Ало, гледай къв цвят е паднал, бе, братле. Батко. Е, това е моят цвят. Хем лайм, хем черн. Ай го и то от динята. Това е класиката, всички пастържи зелено, а отзад е розово. Това ли е да. Добро ли е това? Като се чудиш верно в кого слагаш, мрачно ли е, слънчево ли и слагаш. Е, то баш ми скочи у врата. Да, той бас се изяда една циклида, хора. Имаме си бас в аквариума и натупа една циклида. Който съм големи, но циклидата си замина. Та е една от трите мои блесни. Коя, Мартин е ли? Ама то от цвят Мартин.
Да, да, това е уникално изделие. То е на марто цвета. Е, това зеленото, гледай другото. Кое? Виж това зелено, виж така от друга. А къде е тази оранжевата? Е, това гледай. Оп. Това е картач. Ей, ти е на клип. Ако ги разпилееш и тях, да ги изсипаме, да, и ще стане. Добре, тие са много хубави, са много ефтини, по 2-3 лева са им въртележките. А, брат, чай штукария, край, не зацепляйка. Като я стиснеш и тогава работи. Чакай, аз направо ще си взема една. Ето вижте какво става, не зацепляйка, направо ще я анбоксна. Трябва да се обърнем един разговор. Ето тук, вижте какво става, това е такава незацепляйка. Ще я взема за тест, прибирам в джоба. Клатушките и въртележките може да си ги видите тук на място в магазина или на сайта. Той човиец, само като му видиш цвета и формата. Да, го видим дали не това, защото и мен е това. Това е брутално, гледам, че е с някаква система вътре обяснено, за предполагам, че е за далечно замятане. Да, и отваряй, нали искаш им такъв? Да, бе. Подарък от фирмата. Тесто. Е, да ловиш баса в аквариум. Аз и стели мога да отварям, не? Не имаме стел. Колко минал. Много як. То го гледах, много брутална игра. Гледах му клипо, аз и затова го купих. Хем е 6. Това ще на Twitch е брутално. Не знам на постоянна как е, но на Twitch е... Да, бе, то е твичингов. Да, брутален. Twitch фишинг. То пост ме кара да ми го изяде некоя штука до вечера на пънч. Това явно е неква гадинка. Неква японска тема. Щото го има това и на Джаксън. На Джаксън, да. Мицовете не са интересни. Интересистията мица е много добър за по-бавна вода и за платени американки. Някакви пичове се кълняха в тях. То ние не сме ги тествали, обаче някакви клиенти ни ги хвалят. Аз го тествах един такъв миц и го тествах тук, мятах и си го вкарва в течение, изобщо си го държи. Добре, ясно е, че няма как да ви покажем всичко. Поизвадихме някакви, ще минем набързо през лайтовите воблери, да видим какво що има. Ако се чудите фона отзад, къв е, има резачки. Ето от цвята убийци ги изкупих всичките. Е, това е. Лаймчето е брутален. Джакао Чуби, това е един от най-успешните кефалски воблери. И е с морски тройки, брат. Е, това ме кефи. Все едно ми е паднало локвата от BMW-то в маслото. Извади го, извади го. Брутално. Много як. А ето това, дете най-ловистия воблер за кефал. Ето от цвят Мат Тайгър, от него съм взел яко-яко. Е, това много ме кефи мене и съм решил да фана Сизър, костур ножиц, с него. То е едничко. Така, идеално. Си го делнен, по-братски. Ямамето, трикорочето, между другото е брутален. Не съм го тествал ни него, брат. Аз съм го тествал, много добър. Още от първи си взех, кога дойдох. Е, той е добър. Той съм го тествал още преди 5-6 години. Той е дайвинг чубито, братле. Това не, яко ли, бе? Ти май това не го ли пробва или какво беше? Не съм. Те бяха дошли по 5 бройки от е това и някой ми изкупиха каза, си, че е мега як. Е, мега як е, да. Те затова ги изкупиха. Ей, тази за повърхността е. Питай го Васко за него. Ти нали имаш такова? Чуби ли е това, бе? Ама виж какво чуби с тази... Чуве! Не, бе, то има такова. Благодаря. Е, тука тоя клип ще ми излезе златен. Стикерите чувей са по 50 стинки и тия пощипнаха стока за 100 лева до сега. Не, какво 100 лева? А, 100 лева, аз бъдам се ощипах ти. Минус 1000 лева съм тоя клип. Подарете един лайк и станете член на канала да си избия парите от тоя клип. Това е мой. Добре, че не анбоксваме 5 човека. След малко ще дойдат Дани и Крис. Чуе на тоя воблер, само че ето този цвят. Е на това човек. Как калве клена. Сепва се, разбираш. Ама ти имаш тоя с тъпата лопатка, където се води. Той какъв се води той? Той се води SSR. Ти имаш SSR. Гледай, рибите се събраха на силикона и го видят. На този воблер един мой приятел извади 5 кг сом. Стига, бе. Абсолютно сериозно. Ама дай, куките са много здрави, ама 5 кг сом. 5 кг сом, човек. Мама, той му е сменил кукуките, ти ути си. Ма, тие са добри, оригинални. Да, мърва, той му беше сменил кукуките. Не вервам, не чуби никой не са някакъв. Никой никога не ви го направя. Никъде те е по-здрави, от тия няма. А, ти нали каза, че някой ти е изкупил, е тия цецета. Да бе, един клиент звънна и каза, че иска всичките, които има. Видял ги на снимка. И иска от тия ли? Да бе. Миналия път най-вероятно го показахме, но аз да го покажа пак, едно малко чудовище.
което по платените и по бавните места за пастърви ще ги пръска. Той е много мръсен воблер. Играе като някаква гасеница епилептик. Стига толкова с воблерите, има още половин кашон от тях, но ще дойдете на място да ги видите или като ги качиме на сайта. Дайте сега с нещо друго да анбоксваме, че ще почнат да идват хора. 10 и 13. А, няма да почнат да идват. Той Делин ги е научил след 10 и 15, 20, че няма никой тук. Има и каробки. Чай. Штукарската каробка ли? Знаеш колко пари струва? Не. Познай. Четири нишко. 40 лева. Не, 26 кинта, брат. По това си е супер, бе. А 8 нишкото е 36. Аз използвам това от 6 месеца, още от първия път, като ги внесохме. Много и по-друга. Човек кърти. Белите ги тупах с това влакно, брат. И на видяна възел, и като от кон изкоренявам клечките, бях с единица или с едно и две. На ниските размери е леко удебелено. Да, 0, обаче 6. Един приятел си взе такова в ниските размери и след това вика, е малко удебелено, обаче е мега якото влакно. И пак търсеше, то беше свършил в малките размери. То нямаше. В малките размери е брутално влакното и един приятел искаше да си вземе пак, тъй като каза, че е леко удебелено, обаче е брутално здраво и много меко. И аз ловя с единица или едно и две си навих, аз и смея да твърда, че кърти човек. И на възел, дето е възел с влакното, директно на металния повод го връзвам и е много добро. И като за 36 кинта, 8 нишко влакно, няма на лок човек. Без пари е много добро влакно. Единственото, което ми прави впечатление е, че с времето почва малко цвета да му пада, ама това по никакъв начин не му... Пада му по-бързо цвета от на YGK, ама YGK е 80 лева. Да, разликата е 2-3 пъти, нали? Да. Но влакното е много добро. Има го в ярко зелено и в жълто. Но да, това е другото, че нали, цвета му избледня. Да, ама то това не е никаква драма с цвета. Аз тъй че никога не си гледам влакното чак толкова визуално. Това е ярко, това се вижда. Влаканцата се... Значи тук искам само да ви покажа моята гьостерица. Момчета... Тая е твоя 40-130. Кажете, не. Тая 40-130, брато. Това е да му опърлиш. Та за нова година, за здръжка, за знаме си я зима. Не бе, 40-130 е на Марто. Марто си взе такава, аз си взех по-лайтовия вариант. 30-100. 30-100 тора. Геле капацитето, like this. Не, брат, геле капацитето, отиваме на гьола, показваме му тора 40-130, това ще я тръска. Леле, вика, това е, вика, страшна джиговица, викаш малко, вика, мека. А Марто за 2 минути и 40 секунди, 20 кг толстолоб за опашката го докара до брега, разбираш? От 30 метра. Стопим лагерите. Чая е за мен. 40-130. Чайте да си взема и аз нещо тук. Чая Делински тук при твоите. Сигурен съм, че нямам и откраднеш. Ма не, никога. 40-130. Ма аз имам долна част от някаква вид само ти я подаря. Тя е същата. Долна част. Чая да покажем се пак за това. Аз искам да го отворя това 40-130. Мания тая лайк. Не бе, тая отваряхме бе, брат. Това е топа на топа. Кой ще почна? Тая ще ти подаря за рождения ден. Наближава инклонг. Подигравате се вие, ама тука Фуджи, Муджи, японски карбон, Митсубиши, всичко му е тип и топ и тая сме ви я показвали в други клипове. Хюндай водачи. Как се гавра своята нова въдица. Помежду другото, заедно с Аделин избирахме въдиците този път и познайте колко хеви въдици има в кашоните. Малко. Тия двете. На Дора много ме кефи, сега ако трябва да си призная кълъфа много ме кефи. Ема той на Скалда е същия, ама Скалда го няма. Скалда се надяваме да дойде. Чакаме го. Последния лайт воблер е и това нещо. Някакъв състезателен воблер, който го издирват абсолютно всички състезатели хора и е спрян от производство. И го има в момента в България, го имаме само ние. Ако не и в света, защото това го изтеглихме от склад в Русия, последните бройки. Ето го, Аделине. Опиши го на какво ти прилича. Прилича ми на фекалче, малко фекалче. Идеален е за софийските канали, ще лови доста доволно пастърви. Ето, аз ще го покажа тук. Еми, да бе. То пък не. Да, на Огоста сигурно си има, се търси тълчат. Идваха супер много хора да го търсят. Даже и явката ни се разсърди, че не сме му запазили. Сега явка, ако гледаш този клип, бъди от най-бързите. Айде.
Ще заделя два в бюрото. Заделя, ще му звъннеш и ока без парфюм да не идва. Едно българи и ти какво искаш, не? Аз искам 212-ката. Добре, 212 и едно българи и сме точни. Заделяме два. Е, това ми харесва на мене. Това ще ми е штукарския воблер, не знам какъв е. Squirrel, май. Squirrel. Squirrel, минал. Squirrel, гръм-дръм. Много як цвят, едва ли се е видял, но... То е единствен. Все пак трябва и да редим, така че я минем набързо през штукарските воблери. А не те интересува ли штукарски? Гледай. Мега як, това все едно го е фанала нашата болест на рибките. Не знам как се казва. Имитира болна рибка с бели точки, така че ще го кълват хамакурто, помежду другото е много добър воблер. Триделен. Ма има ли такъв още малък? Има такъв малък, взел съм много хамакурто, защото ме изкефи адски много, аз обичам да лова в плитки места и направо ги разцепих на едно място с хамакурто и затова съм взел доста хамакурто. Значи ние имаме хамакуро, имаме дека хамакуро, имаме и куракура воблери. И курокава муши имаме. И курокава. Ако някой знае какво е по-ски да кажа. Така, пичо, е това е много добър воблер. Това е един от топ моделите на Jackal. Склад минал се казва. 65, има го и в 78 вариант съм взел някъде. Това 78-цата и го имаме и в този цвят. Също много хубав и рядък воблер. Смаш минала с един чичка в парка. Мятаме от 8 сутринта до 11 на обяд без удар в Южен парк. Просто си говорим и тестваме при мамките. И аз на този смаш минал. На този смаш минал човек, само че е с е този цвят. Хванах една штука, брат. Има зверски твичове. Лопатката му е малко по-къса от на другите, така че гази малко по-късо и е наистина уникален. А Аделин пак открадна една примамка за 40 лева. Яде, Аделински, какво си харесва? Ето е, гледай, какви са мега яки са направо. Аз това хванах бас, брат. Това хванах бас. Е, това приори е супер яка имитация, да. Моята, аз имам е така, ама ще си взема и е така, много яка. Ето воблер много го хвалят, обаче не знам точно какъв. Ще го тествам, аз имам един рирендж, но нямам представа дали лови. Но съм сигурен за склад минала, ето го склад минала 80-ката, за склад минала съм сигурен. За смаш тейла лично се убедих вече и за хамакурто. Аз ще си открадна един е такъв. Батко, вие че ме фалирате. Това е много добро. Да, 65-ти. Това е мега як, да. Това е като тия чубитата, само че е на стероиди. Черри 56, брат. Оооо, и това е много силен воблер и за него съм слушал много добри неща. Кой ти каза, бе? Ванката. Ванката, да. Дед ни подхлъзна и заради него взехме Nord Stream. Точно така. Това е много силен воблер. Черри 56. Това пробвал ли си го? Да, пробвах. Върти перката яко. Така наречените проб примамки. Айд проб. Правена е за басове. Предполагам, че ще ловиш тук, но те първо ще го тествам. Еми, това е хора с анбоксинга. Приключваме тук, защото трябва да почваме да редиме. И може да сме взели всичко. Приключвам. Приключвам този анбоксинг. Преди да сме го приключили ние. Да, защото хората много почняха да си взимат. А тук има още половин кашон. Още цял кашон. Снощи преборихме с жена ми всичките тези 1500 примамки, така че може да дойдете тук на място в магазина да разгледате всичките примамки. Сега почваме да ги редиме тук с момчетата и до скоро. Не забравяйте да се абонирате, споделете това видео и ако не сте гледали как направихме този магазин, може да гледате предишните видеа тук в този плейлист. А има и плейлист за начинаещи с 50-60 видеа, така че което не ви е ясно, може да го видите там. Ай!